Тези опътвания понякога наистина ми изкарват извън нерви. Здравейте, български ютубъри! Вече сме месец април, месецът на цветята. Както знаете, днес е цветница. Честит имен ден на всички хора с имена на цветя и всичко, което си пожелаете да ви се сбъдне. Така, да не се отклоняваме от темата, ще си говорим за какво? За разговорните речници. Всички знаете колко са дебели, като учите в някоя друга страна, която не знаете езика и за елементарни думи трябва да търсите доста време. Също ще споменем книжките за инструкции. Ето ви един пример. Преди 2 години си купих PlayStation Portable и с голяма изненада установих, че книжката за опътване ми е на японски. Ето вижте. Всичко е на японски и нищо не можеш да разбереш. И аз ще ви дам един пример. Когато си купих този телефон, той беше наистина нов за мен и аз нищо не разбирах, но опътването беше на китай. Всички сте имали такива моменти, затова напишете поне един долу в коментарите. Много се отплеснахме от темата за речниците. Сега ще ви кажем защо са толкова неудобни. Заемат много място. Второ, тежат много. За да намериш само една думичка, можеш да прекараш живота си търсейки я. Но има и една-две положителни страни. Когато някой се опита да те ограби, може да му разбиеш главата с дебелите корици. Имате някой човек, който супер ви е издразнил, благодарение на речника може да го изложите, вместо да му кажете хубава дума, посочвайки я в тяхния език, можете и яко да го напсувате. Това бяха всичките положителни и отрицателни страни и нашето мнение за дебелите речници и опътванията на китайски, които са ужасни. Това беше от нас. Чао!